Добре, след въпроса за захранването, да разгледаме биоритмите. Кога, и не само биоритмите, изобщо за обикалящата среда, кога е добре да постим, как да го съобразяваме. Да, то направо ще намесиме с такива индивидуални схемички, как да се направим, нали, как да съобразим кога да постим, защото всяко нещо, примерно, е хубаво да се прави в определен момент. Нали. Както ако обърнем деня на нощ, не е здравословно за нас. Не е здравословно, нощния сън не можем да го заменим заради магнето поле около Земята. Даже човек трябва, казва се, че мисля, че академик Чижевски беше Руснак, който ги е следвал тия неща, от който съм чел, че дори през нощта трябва да сме хоризонтално легнали. Че най-лошото човек, което може да направи за здравето си, е да работи нощно време. Храната я оставим на заден план, вярно, енергия, която вкараме в организма. И аз съм склонен да му вярвам на него, тук скоро попаднах на такива информация, че действително нощно време получаваме енергията. Сега залегнало право положение, не ми е ясен случай, но както и да е. Придвижението си. Ние сме на Земята. На Земята голямо влияние оказват Слънцето, естествено, живототворящия фактор. И Луната като космическо тяло, което е много близко до Земята с нейната гравитационна сила. И не само това, и с аспектите между планетите, фактически те оказват влияние на причупването, така да го кажем, на енергията, която от космоса пристига към Земята. Но разглеждаме най-вече гравитационната енергия, която има пряко отношение по прочистващи процеси в организма, придвижение на Луната около Земята. От новолуние, когато, примерно, погледнато от Земята, Луната е между Земята и Слънцето, всъщност, когато не я виждаме, защото тя е в лъчите на Слънцето и се движи обратно по посока на часовниковата стрелка, тогава до първата четвърт от Луната, тогава е тъй наречената първа фаза. От първата четвърт до пълнолуние, когато по средата е Земята, зад гърба ни да кажем е Слънцето, а Луната е противоположната част, нали една права се образува, Слънце, Луна, Земя, пълнолуние, опозиция астрологически. От първата четвърт до пълнолуние, втора фаза на Луната, от пълнолуние до третата четвърт вече приближава отново Луната към Слънцето, е трета фаза. И от третата четвърт до следващото новолуние, четвъртата фаза на Луната. Това нещо става за 29 дни и половина, около 29 дни и половина. Трае този период. В този период на Земята, на всички обекти на Земята, всички живи организми, океаните, земната кора, тия гравитационни електромагнитни сили оказват влияние от гравитацията. Земната кора са мисля, че съм цел на 50 см се отделя. Това, от това движение зависят преливотните вълни на океаните. От това движение зависи и къде, в коя посока по-интензивно в нашия организъм протичат процесите. И древните са забелязали, че в този период и съвременни учени примерно са го обяснили защо е така. В този период организма се прочиства много по-лесно, че той по-лесно отделя навън, по-интензивно отделя и по-трудно приема. Или когато организма се разширява, примерно, нали, и след това се свива, в процеса на разширяване, на свиване, съответно се редуват периодите, когато по-лесно отделяме и по-лесно възприемаме. Първа и трета фаза са периодите за възприемане. И втора и четвърта фаза са периодите, при които организма по-лесно отделя навън токсините. Значи във втора и четвърта фаза втора и четвърта ще е по-ефективно да. Поста. Да. Има в пример на уринотерапия и биоритмология или обратно биоритмология и уринотерапия. Има повече подробности в групата сме качили в файлове, нали, за ако човек иска да прочете повече неща, нали, по тая тема,
Но това е основното, което ако човек иска да се изясни, нали, малко повече, не може да намери информация. В тая, във втора фаза, примерно, попадат и известните от хилядолетия дни Екадаши и двете тръби. 11-ти лунен ден Екадаши и 14-ти двете тръби, които по време на втора фаза, нали, които са мощни такива дни, тогава се забелязва, че тия процеси, за които говорим на по-интензивно чистене, защото те се тикат в двете посоки, те са най-силно проявени. Те по емпиричен път са го доказали, да са го открили древните това нещо. И следващия момент по време на четвърта фаза е 26-ти лунен ден. Екадаши пак, те наречения Екадаши. Сега тук малки разминавания може да има по отношение на дните Екадаши, защото примерно на изток, ако примерно денят съответния, да вземаме 11-ти лунен ден Екадаши. Ако Екадаши астрономически настъпи примерно преди изгрева, индийците не го броят тогава за Екадаши, ми се правят Екадаши на следващия ден. И затова почват разминавания. Аз ползвам календара на Българската астрологична асоциация, съобразен с часовото време в България и без да се съобразява с тия, нали, догми, ако Слънцето е изгряло преди, ако е след, защото говорим за чисто гравитационно влияние, предпочитам да съобразявам се с астрономическите, нали, дарености. И в такъв случай човек, когато се прави някакъв режим, може да се съобрази най-добре в тия ритми, така че неговите режими да попадат съответно във втора и във трета фаза. Ако прави по-дълъг пост, примерно воден, или ако прави и сух пост по-дълъг, защото сух пост може да бъде по-дълъг от една фаза, тогава по-добрият вариант е повечето дни да попаднат в удобна фаза, но най-добре е, понеже са по-интензивни процесите, колкото отидем към края, нали, на поста си, финалните дни да бъдат преди края на подходящата фаза с тебе, което си говорихме там за житния пост, нали, на Петър Дънов, как е, що е започва, нали, до 2-3 дни там след пълнолуния, което означава трета фаза на Луната, т.е. един вид започваме в неподходящ период, но условието на учителя е, че той трябва да завърши задължително преди новолуние. И ето първите там няколко дни се губят, нали, от този режим. Там какво имаме? Ние приемем много малко количество храна. Нали, по това, което съм чел от учителя, е само лимен, само жито, нали? 100 грама жито за ден, без ябълки и орехи. Ето ние намисляме се в организма, но по-малко. Оставим повече възможности на организма, по-малко му пречим. Оставим повече възможности на организма да се саморегулира. Нали? Режима почва в трета фаза, но първите дни на пренастройка, защото това е недостатъчно, имаме и разграждане на мазнини и подкиселяване на организма, защото там започва и езика, нали? Макар и не толкова интензивно, нали, дъха да се променя, аз съм ги правил също тия режими. И финалната му част обаче е преди новолунието, същинските процеси. Когато си правим фракционни постове, фракционен пост е, вземаме за пример един сух пост за удобство. Разделяме, да кажем, искаме да си направим 9 дни сух пост. Отведнъж е трудно човек да ги направи тия 9 дни. И не е желателно да почне изведнъж без при него да има специалист, нали, да го наблюдава, да го съветва правилно, без да е готов теоретично, защото отвънка съвет има в един момент, когато се изправи човек със страховете си, отвънка никой не може да ти помогне, затова е хубаво, нали, човек да почне и постепенно. Но ако има някаква неотложна болест, доктор Галина Шаталова тогава прибягва към сух пост. Те е за лечение чрез храна, нали, но както и доктор Гайдурков лекува с храна, но има случаи, описана се от и в Аюрведа да го има това нещо, че след трета там са разделени 6 степени на затлаченост на организма,
че до трета степен става само с храната да се оправиш начин на живот, нали, да се балансираш, да се излекуваш. Нали, но там нагоре се искат и процедури, допълнителна помощ от човека. Съзнателна работа вече. Някакво лишаване. Там вече са тия панча карма, петте прочистващи процедури. Нали. И съвременно тексоклози, пак е там след, както казах, Георг Рекевек, нали, ги класифицира нещата на 6 степени и той казва, че след трета степен организма някак си, въпреки храната, може да се справи, каквото и да правим, било с температури, с кашлици, с възпаление, организма някак си успява да се върне в... Нали, има сили още, но тая жизнена сила, тя не може постоянно да я подпушваме и да работи. В един момент, когато този етап говори клетъчно, тъканно замърсяване. Когато замърсяването мине на клетъчно ниво вече, там е нужна и нашата по-сериозна намеса. И да се върнем към фракционния пост. Почваме постепенно, примерно. Искаме да се направим някакъв... За мен е важно да има ритъм. В природата има ритъм. Нали, как са сезоните, нали, ден, нощ, движението на планетите, някои са види се съобрази с, примерно, законите, които движат планетите, по които следват планетите, тяхното движение, ще види колко, как всичко е подредено, няма нищо случайно. Там всички неща се случват във времето си. За мен е много важно, ако човек има, мисля, че може да изрече повече полза, ако има създаден някакъв ритъм. Не е само хаотично и този ритъм бъде съобразен с лунния календар, с тези биоритми. И почваме постепенно. Иска човек да се излекува. Казахме, не може изведнъж да скочи, няма кой да го наблюдава, не се знае как ще реагира. Хубаво е да се подготви тялото предварително. Може да започне с 24 часа въздържане. Да го направи в дните сряда или петък, по време или по време на екадаш или двете тръби. Тогава организма най-лесно ще го понесе. Следващия момент, примерно, ще го направи сега първия месец, да кажем, в втория, в четвърта фаза. Следващия месец може да намеси и в първа и в трета фаза да почне да го прави. Ето тук е едно противоречие с Малахов. Той казва, че ежеседмичния пост е вреден, понеже един ден, правиш един ден, но понеже такъв пост се прави в трета и в първа фаза, и оттам прави извода, че бил вреден. А в същото време, нали, когато правиш дълъг воден пост, пак минаваш през тая фаза. През първа или трета. Няма как да минеш. Как един ден ще е вреден? Значи тук пропускаме момента, че този 7-дневен ритъм също е един биологичен ритъм. Но той е вече аз го наричам слънчев ритъм, защото при 7 дни движение на Земята около Слънцето, тя преминава през сектори с различна енергетика. Сменят се, да кажем, секторите. Плюс, минус, плюс, минус. И имаме една седмица. Ето, че живота е устроен 7 дни, нали? Правени са опити да се променят тези 7 дни, не се получават. Тоест, тук ние следваме един друг ритъм. И чисто физиологично погледнато, ние се даваме една почивка с този ден. Една почивка. Ние нямаме такива отделителни процеси там, чак толкова да се активират. Просто една почивка, казахме, на целия организъм. На сърце, бели дробове, черен дроб, всичко, стомах, всичките жлези. И оттам нататък вече човек може да се направи в месеца 3 дни. Да види, това е психологическата бариера. Обикновено, веднъж човек да прескочи тия 3 дни, да мине на ендогенно хранене, нали, да почне да се разграждат мазнините, да види, че състоянието му се подобрява. Нали, така, настроението се подобрява, защото тая кетоза постоянно нарастваща, с която ние не сме свикнали, това е едно ново състояние за човека, дразнещо и обикновено съм забелязал, че нови хора, които нямат опит, най-често в тия дни ме сбиват и да се каже бушоните, защото емоциите напират отвътре по някакъв начин, като излизат токсините, това оказва влияние, стават раздразнителни и не издържат. Не издържат, просто рухват, провалят се. Ако се правят постепенно нещата, си идват на място. И да кажем, стигаме до един момент, в който ние сме готови да се направим един по-дълъг пост. И стигаме до момента за фракционния пост.
Разделяме се тия 9 дни на части. Понеже изведнъж не може да ги направя 9 дни, но вече съм минал на ендогенно хранене, не знам как се енергизирам, готов съм, прочел съм достатъчно, добил съм кураж и воля и почвам. Правим 3 дни, примерно 3-5 дни. После това примерно 3-5 дни или някои казват по 1,5 до 2 до 3 пъти даже повече, изхождайки от стволовите клетки, ние прекъсваме поста. Но да вземем следния пример. Направил съм 3 дни пост, да кажем. От 3 до 5 дни. 3 дни пост, да кажем 4-5 дни се храня. В случая, понеже ето идваме до захранване, целта ни е да направим фракционен пост. Значи ние трябва да поддържаме кисела среда в организма си. Значи там трябва да сме на диета, на кетонна диета. Те е наречената кетонна диета. Да се поддържаме в кетоза. Високо ниво на кетоните в кръвта. Има се лентички, нали, с които човек по урината си вижда нивото на кетоните. Това се постига с ядене на мазнини и нисковъглехидратни храни. 3 дни се храня така, за да не губим после време да пренастроим организма. Защото ако аз мога да се върна след третия ден бързо на алкална храна изцяло, но вече кръвта ми е алкална. И наново ще трябва да загубя при следващия момент, който искам да направя 5-7 дни, да загубим наново дни за пренастройка на организма. Ако поддържаме това, нали, на тази кетоза, ние наслагваме вече ефекта от единия пост върху другия пост и печелиме времето за пренастройка. Обикновено, ако се направи според Филонов, ако се направи един такъв пост, да кажем 5 дни, от 3 до 5 дни и след това от 5 до 7 дни с едно прекъсване от тях за 3 до 5 дни пак и се поддържаме в кетоза, твърде вероятно и някой хроническа болест да забравим за нея. С голяма вероятност. Според него, точно заради наслагването на тези ефекти и в редки случаи казва, че при по-тежко заболяване може да се наложи да направим и 9 дни след това. Значи след постигнали сме и 7 дни, нали, с правим трети пост. Правим си примерно за една седмица пак кетонна диета и след 7 дни влизаме наново в пост за 9 дни. Няма да губим време за пренастройка, нямаме да имаме дискомфортите, защото сме с от енергийна гледна точка и ете, тогава ли се наслагат на... Тогава се наслагват нещата. Това е, нали, това е една схема, която има някаква така логика в нея, защото има и схеми, примерно един ден въздържане от храна, един ден хранене. 2 дни каскадни схеми, се увеличаваш. 2 дни въздържане от храна, 2 дни хранене. Или пък с по един ден повече да е хранене. Може и с някакъв коефициент да се умножава. Това всеки може да се направи според него си. 3 дни хранене, 3 дни въздържане от храна. 4 дни хранене, 4 дни въздържане от храна. Това говорим за сух пост. 5 дни хранене, 5 дни вече нататък захранване. Но ето в този случай, че при един, при два, при три дни, ако не спазваме, всеки път пръщаме организма назад да се пренастроим. Да. Ако не го поддържаме в кетоза, ако се направим една схема, примерно, тук не можем да стигнем, трябва много пъти това нещо да го повторим, много месеци, за да се насложат месец по месец ефекти, за да се достигне до втора ацидозна криза, до втора лечебна криза, при която, нали, се изкоренява болестта вече, на полевата форма на болестта е залечена. Затова фракционният метод, който е на Филонов, е по-добър, защото човек може да се състави всякакви такива схемички. Сега тук как могат да се извлекат повече ползи от еднодневен пост, дори от тридневен пост. Mm-hmm. Именно с това нещо Любов има написане в групата. Има написане там, препоръки така и даже и коментари има и какви храни и какво и що. Принципно погледнато на нещата. Няколко дни преди пост минаваме на нисковъглехидратна диета с повече мазнини. По този начин и навлизаме по-рано в кетоза. Няма да сме достигнали максималния резултат, да, но вече кръвта е тръгнала да се подкиселява, нали?
Един мъзнени, задали сме команда, както се казва на организма, че за бъдеще се храним бъдеще няколко дни с мъзнени и подготвим почвата, подготвим терена. И по този начин хората, които нали, нямат още опит, организма им не е свикнал бързо да се адаптира към тези неща, преодоляват по-лесно и изличат по-големи ползи от целия пост. Защото много по-бързо ни преминаем към ендогенно хранене, много по-бързо се активира автолизата, апоптозата може да се активира още след 20 часа в такъв случай, след едно денонощие. Записано е в книгата на Филонов. И човек коритмично се прави така една предварителна подготовка. Сега тук има и следния момент, но човек трябва да се опознае тялото. Аз когато го правя такова нещо, аз рядко правя подготовка, защото няма да му остане време за хранене. За мен най-добрата подготовка е редовния постнане. Но, примерно, мускулите, това, гликогена в мускулите, той не се изразходва от... той не реагира на глюкагона ли беше, който хормона, който подава команда, да се разграждат мазнините. Когато падне кръвната захар, почне да се разгражда гликогена в черния дроб. Природата е предвидела да остави в човека гликогена в мускулите да не реагира, той да остане за бягство или бой, да има сили. И затова, примерно, за да използваме по-активно подкиселяване на организма, може да включим и физическа по-усилена дейност. Но вече там човек трябва да се наблюдава, защото пък тия сили може да се ги съхрани в рамките на поста да ги ползва. И затова човек трябва да се мине през личната опитност, да се намери неговия ритъм, съобразно нали, дейността, която върши. Как да се подготви, нали, доколко физически да бъде активен, доколко да разчита само на диетата. Моя организъм бързо се настроя, аз предпочитам още първият ден да съм физически натварен и втория, така да бързо да мина към ендогенно хранене. И аз го усещам по вкуса си, в устата, по дъха си. Усеща се. Не ползвам и кетони, такива работи, кетонни лентички. Ние де-факто навлязахме в темата за предварителната подготовка. Те са свързани нещата. Трудно е малко да ги отделим. Сега е така тема по тема, ако не ги смесим малко, плюс това, нали, водим един такъв разговор, едно споделяне. Не са точка по точка някак са нещата. Нали. Искаме да бъде нещо проложено, но това, което, нали, моето желание е да се замислим върху нещата, защото казах преди, има литература много, но интерпретация има много грешни. Има литература, която тя е една гледна точка на един лекар, който е лекувал тежко болни. А ние искаме профилактично лечение, искаме да се самолекуваме, искаме да намерим различни начини, които на нас не пасват. Ние сме различни. Освен това, откриват се стари теории, стари теории отпадат стъпи да са на грешни хипотези. Излиза нещо ново. Да обясняваме си ги нещата, да изчистваме ги, пробваме ги, виждаме кое работи при нас най-добре. Ако кажа на някой, че с пуканки, примерно, трябва да захрани, масло ще каже, той е луд. Виждаме в книгата на Шелтън, там голям специалист по захранването, съвсем логично. Ползва ли пуканки без никакъв проблем, защото има целулози, защото когато се задъвчат добре, стават перфектна шлайф паста за червата. Така че, нали, тук идеята е да свикнем да ги анализираме нещата, да ги гледаме от различни агли и затова е хубаво повече хора да споделят мнение. Да, в това отношение групата е много полезна. Групата е полезна. Това, което примерно се случва в групата, няма как, защото тук изразявам моята гледна точка по някои от въпросите, които ми задаваш, нали? Там има много повече мнение, много хора с опит.
Но от друга страна е това споделяне с цел все пак някои хора да добият някаква така обща представа за, за тези неща, да се насочат към определена литература. Други, които имат опит, примерно, или са били подведени, да видят една друга гледна точка, която представям аз. Дето се казва да се сверяваме часовниците. Да се върнем на темата за предварителната подготовка. Какво друго може да направим, за да се подготвим по-добре за поста? Най-добрата подготовка е психическата подготовка. Психически човек да е подготвен. Но как ще стигне до тази психическа подготовка, да е готов човек, е всеки стига по различен път. Нали, при мен аз исках да си ги обясня теоретично нещата, нали, исках да прочета повече, нали, научни доказателства, че това, е, което се случва, е физиологично полезно, а няма да бъде за сметка на в дългосрочен план на някакъв дефект. Някои хора просто се увличат от примера на някои други. Но да не сме добре подготвени психически, единствено практиката може да покаже. Всеки, когато стъпва в такова нещо, си мисля, че е подготвен, но може да се окаже неподготвен. Тук това, което е хубаво да знаем, ако човек изпадне в някаква паническа криза, няма място за такава криза, да кажем, панира се, близките изпадне в някаква лечебна криза, близките извикат доктор, даже той може да не иска човека, но другите да изискат, отиде нека. Трябва да се знае да се каже на докторите, че какво е направил човека, за да имат и те повече информацията, но това не е достатъчно на всички доктори. Някой не знае, че в такива случаи не трябва да се слага глюкоза на нея. Добре е само физиологичен разтвор. Защо? Защото предълъг пост панкреас е заспал, ние сме намазнено хранени, подкиселени организма се вкара глюкоза, тя стане на алкохол в организма. Което вече е опасно. Опасно е, става веднага ферментира и човек, някой каже, че човек може да умре, нали, в линейката от една система. Зависи колко токсини има изкарани, колко жизнена сила има в човека. Някой може да просто да заспи. Да. Затова... Но някой може да заспи непробудно и затова да. Трябва да и тези, които примерно постят да го знаят и близките да го знаят, какво... Че трябва да се предупредят докторите, че това се случва, че никакво нещо да го подсилят с мед, с такива работи, да. Няма да му помогнат на човек. Отсилката е най-вече ако случи човек на специалист, не има опитен човек край него да му каже да му даде правилен съвет, макар че правилен съвет. Не. Абе, това е подготовката, е психическата подготовка най-важна. А теорията това е да как да избегнем опасностите. Хубаво е да знаем, колкото повече знания имаме от физиологията на човека, от всичко да знаем какви процеси протичат, тия процеси, за които бегло, нали, споменах аз, автолиза, апоптоза, да видим имунните клетки, как се развиват, как се стопяват туморите и защо, нали, описани са в книгите, тия начини. И тогава вече ние сме по-склонни да, защото в един момент на изпитание подложена е нашата воля. Значи, особено там вече втората лечебна криза, втората ацидозна криза, когато по отношение на изкореняване на болестта, там всички специалисти са единодушни, че там вече на изпитание и волята на човека. И когато сме подготвени, ние знаем, че що ще стискаме зъби. Знаем, че след бурята предстои нещо много хубаво. Знаем за какво го правим, а няма да бързаме при първото главоболие да си правим клизма. Ще стискаме зъби. Природата няма да ни даде непоносима болка. Няма такъв случай на някой починал от пост от непоносима болка. Няма. Ето, при животен има
двама починали пациенти от 35-40 хиляди души, които по никакъв начин няма кой да ги спаси сега. И болниците, най-модерна техника, апаратура, всеки ден, докато се говорим, сигурно някой е починал в България. Така че стискане на земя. А може ли да кажем тогава, че поста не е лесен, но е достъпен? Ами да. Да, не е лесен сега. Няма смисъл да се заблуждаваме, че е лесно. От нас зависи колко лесно може да се го направим, колко трудно, колко ефективно. Но то е нещо... Това е биологичен процес, естествен процес и той е абсолютно достъпен за всяко живо същество от някакви животинки, които ние не ги познаваме, дори всички животни постят. Принудително, поради сезоните, поради липсата на непостоянен достъп до храна или пък поради някаква травма, но това е заложено в гените на тая програма. Затова няма как да не бъде достъпна за някой, няма как тя да бъде виш полота за някой си. За кой? Нека да обяснят механизмите. А теб как да промени пост? Снощи бях си копирал един коментар, защото той беше от преди 2 месеца. Понеже имаше запитване на Любов по тая тема, нали, как ти промени поста, какви цели си поставите, не само на физическо и на духовно ниво. И тогава това споделяне беше нещо така съвсем спонтанно. Си зададох аз този въпрос, какво ми даде поста, нали, и го споделих в групата пишейки. Ами да, на човек един друг поглед, не само върху себе си, но и на околния свят, едно друго разбиране. По какъв начин се случва, едва ли някой може да го обясни на момента. Но чрез поста се случва със сигурност. Дали само токсините са виновни, дали само нездравите ни органи, че това нездраве отвътре се проличава в нездравите мисли. Но аз, и не само аз, и много хора виждат тия положителни промени, които настъпват и на психическо ниво, с нашите емоции, с нашето отношение, разбиране за света. Аз за мен си го обясних, че ми даде някаква повече свобода да бъда себе си. Повече свобода да разбирам себе си, да изразявам себе си. Даде ми едно разбиране, по-малко ненужна емоционална енергия да хабя за неща, които преди ми е било трудно да ги приема такива, каквито са. А сега това разбиране вече, както се казва, ме научи да не се е досън за неща, които не мога да ги променя. Даде ми възможност да крача по-уверен в живота, как да ти го кажа, да не се носи като някаква трещица на вълните на океана, нали. Да не отскачам като някаква гумена топка, нали. Някак се да бъда по-уравновесен. Интересно е. Хубаво е човек да се направи този опит. Да види как ще му се отрази на него. Бързо се пролечават нещата, особено при сухия пост. Поне така споделят и другите хора. Аз понеже винаги съм се имал за по-дебелокош, не е толкова сензитивен. И не съм очаквал такива. Не съм имал някакви очаквания. Но ето, че и с мен се случват такива неща.
които споделят и другите. Започвам повече така да усещам, нали, някакви... Да се свързвам с вътрешния си глас. Неизбежно е.